сега икономиката ще надхвърли 2 трилиона долара през 2012 година. Това прогнозират икономисти и посочват, че розовите пари, както ги наричат анализатори, са мощна бизнес сила, която подчинява определени отрасли в икономиката. Кои са фирмите, които толерират гей обществото и тези, които са в черния списък на розовата икономическа сила? Какво представлява националната гей и лесбийска търговска камера в Америка и в какво се състои дейността й? Какъв е индекса на потребителската сила на гей обществото и кои са тези продукти, чието високи продажби се дължат на тенденциите в гей пазара? На тези въпроси ще ви дадем отговор в следващите минути. Останете с нас! Вие гледате предаването Box Office на телевизия България On Air. В Америка обществото изразява толерантността си към гей личностите чрез символиката на дъгата. В дните на дъгата, както ги наричат, всичко бива украсено в разноцветни ленти, като по този начин се засвидетелства уважение към различните сексуално и приемането им в обществото. Известен е случаят на бизнесмена Хуан Хулия. През 2003 година той направил луксозен хотел, където гей гостите са изключително гостоприемно посрещани. Към днешна дата хотел Аксел в Барселона е любим на гей общността. През уикендите този хотел е винаги 100% заед, а испанският предприемач отваря врати на втори хотел от веригата в Буенос Айрес, Аржентина. Преди няколко години Стефани Блекуот основава в Нью-Йорк компанията Double Platinum, която специализира в маркетинг, насочен към гей и лесбийски таргет групи. Компанията й просъществува 9 години, през които тя прави сериозни проучвания. През 2009 година те изненадват с проучване, според което 6,5% от световното население е с хомосексуална ориентация. Голяма част от членовете на гей-организациите са собственици на мощни корпорации и заемат ръководни постове в големи компании. Казвам се Майк и съм вице-президент в банка. Здравейте, аз съм Кен Хейкок и съм менеджер в отдел в частна компания в Филаделфия. Аз съм Чи Макентайер и съм изпълнителен директор на американско-африканска медийна компания. Казвам се Джеймс и имам собствен бизнес в сферата на изкуството тук в Филаделфия. Привет, аз съм Брат Бътън и съм актьор. Работя като инвестиционен посредник. Аз съм Марк и съм директор на отдел комуникации в световна неправителствена организация. Аз съм Юджин Джимпуло и съм вице-президент на собствената си международна компания Джимпуло Груп. Като хед офиса ни е базиран в Нью-Джерси. Името ми е Хана и съм на 26 години. Аз съм художничка и писател. Това е дъщеря ми. Моето име е Хауърд Голдбек. Аз съм дърводелец. Здравейте, аз съм Бил и имам собствена фирма, базирана тук в Филаделфия. Ако вие сте някъде там и имате проблем с нетолерантност в средата, в която работите, знайте, че нещата се подобряват в света и търсете промяна, не се предавайте. Не сте сами, наистина не сте сами. Сигурен съм, че има много хора, които се интересуват от вас и ви обичат и искат утрешния ден да е по-добър от днешния. Само в Америка има между 15 и 18 милиона гей потребители с потребителска сила от над 690 милиарда долара към 2009 година или около 15 пъти повече от брутния вътрешен продукт на България. Все повече далновидни менеджери започват да търсят начини да привлекат розовите пари към приходната част на своите счетоводни баланси. Доказателство за това е факта, че американският бизнес харчи луди пари за реклама в специализирани гей издания. Само през миналата година за реклама в американски гей издания са похарчени около 700 милиона долара, като се отчита тенденция за покачване спрямо предходни периоди. Причината за интереса на бизнеса към този потребителски сегмент се крие в един любопитен факт. Според статистически данни, средният доход на хората с нестандартна сексуална ориентация е значително по-висок от на тези с хетеросексуални наклонности. Според изследване на Световната агенция по заетост HireCentrics, средният годишен приход на гей домакинство е с 45% по-висок от средностатистическия за Америка. При лесбийските двойки е средно с 28% по-висок.
Kim and I have actually known each other for quite some time. Ние се познаваме от много време. Срещнахме се за първи път преди близо 10 години. Запознани общ приятел. Истинската ни лична връзка започна след като стартирахме общия си бизнес преди 5 години. Има много предизвикателства в това да сте заедно и в личния живот и в бизнеса, но много плюсове. Аз лично първо бях впечатлена от нея като професионалист. Смятам, че тя е най-добрата в своята област. Тя е най-добрият бизнес партньор, който може да съществува. Ето това е нещото, което ме привлече най-много. Разбира се, няма по-добра половинка и приятелка от нея. Но да, бизнесът е това, което ни събра и в личен план. Компанията ни върви изключително успешно. Ако едно американско семейство се издържа с $63,000 през 2011 година, то едно гей семейство се издържа с около $90,000 годишно. Да не забравяме, че гей домакинствата в голямата си част нямат разходи за деца, така че покупателната способност на двамата партньори е значително по-висока. Този тип потребители обаче са особено взискателни, алармират от търговската гей камара в Америка. Те знаят правата си, информирани са за качеството на продуктите и искат най-доброто. Потребителската им психология е безпощадна към грешките на търговците и са особено активни в търсене на своите права. С други думи, хомосексуалният потребител е готов да плати много повече, но е готов да преследва търговеца, ако продукта не отговаря на очакванията му. Във втората част от проекта «Розова икономика» на предаването Box Office ще ви запознаем с дейността на американската гей бизнес организация National Gay and Lesbian Chamber of Commerce. Ще чуете още истории от първо лице. Кои световни знаменитости дължат успеха си на гей икономиката и какво означава финансова самоидентификация? Останете с България On Air. Не сменяйте канала.